Очакванията ви за мача? Очакванията да се представим добре. Имаме поставени целия през този сезон и като първи матч нормално е мотивацията да бъде малко по-голяма и напрежението на футболиста да бъде по-голямо. И се надявам да намеря точната баланса да намерят, за да може да изиграят един добър матч и да победим. Кой положението с Фатор? Фатор пристига до утре вечер и почваме от понеделник да процедурите по изваждането на работна виза, която е може би за матча с Славия ще бъде готов, но изисква някакво време, което вече не зависи това нещо от нас. Как мислите, очаква се на голям брой фенове да бъдат до вас? Ми радваме се и ще се радваме да ги има. Все пак футбол е град заради фенове, така че за нас ще бъде удоволствие да ги зарадваме с добра игра. Кои футболисти отпадат от групата? Само памет пада Сталев, Наско, Дани Младенов, който е контузен. Това са отфузето. Нямаме голям бой играчи, но нормално групата 18 човека не можем да вземем всички. И така, по време на подготовката следихте ли отбора на Черноморец и запознат ли сте с тяхната игра? Следим отбора на Черноморец и играхме една контролна среща, но за мен това не е показател от първо матча, който изиграхме с тях. Гледахме и последната контрола, която играхме с Берое. Един сериозен отбор и по никакъв начин не съм и мислил, че няма да бъдат. Все пак познавам техния тренер от други години и знам, че той при всички положения, независимо, че така изказва недоволство от отбора си, са един сериозен отбор, който ще бъде някакъв фактор в това правителство.